Здравейте от ledkrужки.com. Това видео го правим, за да ви помогнем с избора, за да разберете дали тази LED система, която в момента разглеждате, е за вас или не. Първата точка ще покрия въпросите относно това дали тези кружки са подходящи за вас. И отговора на този въпрос е да. Истината е, че тези кружки са подходящи както за къси светлини, така за дълги и естествено за халогени. Относно вида на фаровете, може да си ги сложите както на обикновените рефлекторни фарове, така са и достатъчно мощни за фарове с лупи. Няма да останете разочаровани, наистина дайте им шанс. Сега за тези от вас, които искат да разберат малко повече за тях, останете в видеото, ще ви покрия техническите характеристики на кружките и ще ви обясня малко повече за тях, доколкото мога, без да ви отнема много от време. Започвам с отваряне на кутията. LED системата идва с, разбира се, една гаранционна карта за 2 години гаранция, една наша визитка, също така инструкции за монтаж и 2 броя LED кружки. Така, относно самите LED кружки. Първо нещо, имате Campus Driver с ANC система. Какво означава това? Забравяйте за грешките, когато инсталирате тези кружки. Разбира се, когато ви изгори кружка, грешката ще си дойде. Няма никакъв проблем, запазва се тази индикация, но няма да ви свети постоянно грешка, когато сте инсталирали тази система. ANC да означава, че няма да имате смущение в радиото и това гадното пръщение, което се получава обикновено при ефтиния клас след кружки. Тук това нещо го няма отстранено и с ето това. Също доста важно нещо, този Campus Driver е с изключително малки размери. Повярвайте ми, има доста така по-големи размери драйвери, които за много фарове са проблем и пречка за инсталация, тъй като много често при много фарове се налага да се пъхне този драйвер между самия рефлектор и корпуса на фара и съответно с този драйвер се получава и инсталацията е лесна. За хората, които са инсталирали, със сигурност ще ме разберат, най-вероятно са се сблъсквали с по-големи драйвери и с това да не се събира кружката. Така, на първо място имате 3 медни тръби. След това имате авиационен алуминий. Целият корпус е от този алуминий. Идеята е за по-добро топлоотдаване. Високооборотен по-скоро вентилатор с двоен лагер. И нещо, което е не на последно място, много важно, ето тук може да видите точно до LED чипа има чип за термоконтрол. Какво прави този чип за термоконтрол? Най-общо казано, следи за температурата на диода. Тоест, ако започне да постига някакви критични температури, намаля мощността на кружката, за да може да запази нейния живот. По този начин се гарантира дълъг живот на вашата LED система. Нещо, което е много важно, LED чипа е специален чип със специална технология. Размерите му гарантират правилна линия на светене, тъй като се доближават абсолютно максимално до размерите на нажаемата жичка на халогенните кружки. Това означава, че получавате една правилна линия на светене, която ви гарантира, че няма да се слепявате хората, които се движат срещу вас. И също така много важно нещо, далекобойност при дълги светлини, т.е. един хубав точен фокус. За пример мога да ви дам сравнение, ако си купите LED кружки за 20 лева, например C6, много добре познат, пускате дълги, виждате 50 метра пред вас. Защото просто светлината се разсейва. Там чипа е със съвсем различна технология, остаряла. Тук при тази кружка технологията е последна генерация към този момент и съответно като пуснете дълги няма да виждате на 50, ще виждате на 500 метра. За сравнение може да си пуснете нашето клипче, може би някъде и снимките в момента на този продукт, който гледате. Има клипче, на което показваме как свети тази кружка на дълги светлини, просто за да добиете представа, да не си мислите, нали, че това са само приказки. Като цяло, в заключение, бих искал да добавя, че това е една доста мощна кружка.
65 вата е нейната мощност, може би нещо, което бях забравил да кажа. И е супер балансирана. Това означава, че не е прекалено мощна да започне да скъсява живота на LED чипа и не е и прекалено слаба пък, за да няма смисъл от нея. Супер добър избор и като цяло за цената си, това в момента е може би най-добрият продукт, измислен към този момент от LED системите. Нещо, което е много важно, искаме да отбележим, за да няма сърдити. Кружки като например H3, която е както тази в момента, също така и H1, са с две вакуумни тръби. Причината е, че просто самите размери на рефлектора, които са отзад, не позволяват самата кружка да има по-голям размер от това, съответно няма как да се добави трета вакуумна тръбичка. Като разбира се, по никакъв начин няма да сте ощетени, отново имате 2 години гаранция, така че не се притеснявайте. Друго нещо, което доста често получаваме като въпрос от вас, това е например дали кружката идва с букса или без букса идват, как идват и така нататък. Показвам ви нагледно. Ето една H4. Идва с букса, с драйвер и тук конкретно при H4 с 2 чипа от страна, общо 4, тъй като къси и дълги са в една кружка. Друго, например, HB3. Отново стандартната HB3 букса. Не се притесняйте за халогени, си ги слагайте спокойно, кружките са водоустойчиви, така че няма да имате проблем. Нещо, което може би трябва да покрием, не е точно за накрая, но остана за последната част. Има от тези кружки специална серия, която е за замяна на Xenon системите. Но, много важен факт. Тук задължително трябва да минете през 12 волта, т.е. не може да захраните тази кружка през баласта, както е по принцип. Трябва да си пуснете кабели за 12 волта. Не е нещо сложно, няма да имате грешка, ако си го пуснете от системата на фаровете, но просто трябва да го имате предвид. Ако се свържи директно за баласта, просто кружката ще изгори, тъй като тези кружки работят от 12 до 24 волта. Ами това е всичко от нас. Благодаря ви за отделеното време. Надявам се да съм ви помогнал в избора. Като разбира се, ако имате нужда от още помощ, не знаете с какви кружки сте точно, обадете ни се на телефона. Можете също така да ни пишете в сайта на чата. Отзоваваме се винаги възможно най-бързо, като разбира се, понякога имайте търпение. За съжаление, не винаги успяваме на всеки да отговорим веднага, но ако оставите един телефон за връзка, винаги ще се свържем с вас. Благодаря ви още веднъж и хубав ден!